после ще закача музика на клипа и така. Давай сега сваля цепката. Това става ли за половин кафе достатъчно? Не, за едно кафе. За късо кафе според мен е достатъчно. Защо пиеш кафе? Ще пиеме кафе. Слаги. Правим клип за интернет. После ще му сложа с друг звук. Ти нямаш ли друга чаша подходяща? Тя е подходяща чаша. Да. Мине половината на чашата, трябва да го спреш, за да се вижда камера. И извади чашата на светло, тук да дадеш ръкохватката, за да я снимам отблизо просто. Спирай. Спирам. Спирай го. Изкарай чашата на светло. Как не мога да спира? Не, аз ще го спя.